прес-конференцията след двубоя Марик Бъркопол и завършил наравно 1-1. Благодаря и на господин Владислав Вуцов за това, че веднага откликна и е тук сред вас. Първо ще дам думата на него, след това ще имате въпроси. Имате възможност да зададете вашите въпроси, господин Вуцов. И аз го казах и през седмицата, очаквах много труден мач, очаквах тежък мач за нашия отбор. Не е обстановката за нашия отбор в такъв мач. Лош терен, изключително лош терен. Отбор на домакините е концентриран, мобилизиран да се отбранява и да играе агресивно, което е стил на игра, за който не само, че не ги поздравявам, че се изградили някакъв такъв стил на игра. На контратаки, които ние си знаем нашите слабости, че когато ни се играе на контратаки, има моменти, които заспиваме и пропускаме грешки. Първото по време е изключително лошо за нашия отбор, проспано. Влязахме в матча изключително неконцентрирани и немобилизирани. Губяхме повечето единоборства, много бавно играха с топките. Без да има противник, кой знае какво преимущество, достигна до дуспа, която реализираха, която аз лично не мога, няма обяснение за тази дуспа, що се беше направена, що се игра с ръка, това беше причина, така не можа да разбера. При това няма фаул. Фаул, който се центрира за дуспа, гарантирано, че няма фаул, защото е пред очите ми. И така или иначе ни нашето първо по време го проспахме. Промени видяхте и в самата тактика на играта, в подреждането, промени и в хората, донесаха положителен баланс за нашия отбор през второто по време, по проста причина, че коренно променихме първо оборотите, второ влязахме и ние по-агресивно, стана такъв по наистина здрав мач през второто по време, защото през първото по време просто ние отстъпахме в единоборството. Когато станаха единоборството равностойни, когато почнахме да печелим първи и втора топка, бяхме далеч по-добри и по-близко до гола, отбелязахме гол, имаше още положение на за наш гол. Истината е, че и домакините създадоха 2-3 положения за гол. И двата отбора могат да съжаляват, че пропуснаха тия моменти да отбележат втори гол. Сигурно втори гол, в който и да е врата, щеше да наклони везните за 3 точки. Мисля, че моето мнение е, че матчът справедливо завърши наравно. Предвид, пак казвам, на мобилизацията, особено през втората част на двата отбора, желанието, страстта. Не е моето това разбиране за футбол, такъв футбол се играе, аз му казвам малко на наш език, такъв диалектен джасане. Но така или иначе, така, това ни предоставя противника, бехме длъжни да влеземе в този стил, нашия стил пак казвам не е той. И това, че сме взели една точка, не мога да кажа, че сме загубили две, не мога да кажа, че сме спечели една. Равностоен мач, който се върши така. Вашите въпроси. Господин Вуцов, започнахте с аплодисменти и мача в Дупница, обаче го завършихте с нецензурни реплики. И полетя една бутилка към мене, обърна се и дойде, показаха ми го кой е бабайта, дойде на врата и каза неща, които не искам да ги казвам, защото нецензурно да ги казвам, не са псовни, са по-лоши неща. Жестоки клетви по адрес на английските ти хора, и като чуеш такива неща, Щеш реагираш. Това само как като е бабейт да дойде там някъде сам, не с 1000 души на гърба отзаде. Такива бабейти с 1000 души на гърба ги знам. Познаваме. Вие трябва да убиват на публиката тук, като старши тренер на Марик? И не съм направил нещо, с което да убида публиката. Ако вие кажете някоя една дума, един жест, едно нещо, с което да съм обидил някой от публиката, отбора на Марик, с Тони Велков, с Иво Павлов, за Сашо, всички да се поздравихме и преди мача, и по време на мача, след мача. Кажете ми се едно нещо да съм провокирал някакво такова бутилка. Тя е след като тя политна по мене. Тази бутилка е тази, която падна до мене. Не ви прави чест това нещо, което му направихте. Това е ваше мнение. Това, което чух, ми прави чест, ето казвам. Казвам го, не се срамувам. Бутилката полетя по мене и чух думи, които не искам да казвам, пак казвам. Ако ви ги кажа, съм сигурен, че трябва да реагирам още по-остро, да ходя да го търся този младеж. Той не беше много млад, един тиквени с очила, който нямаше много търговски вид, ама жив и здрав. Нека сме на тема. Ако на тебе ти кажа някой да ти умрат децата, мисля, че и ти ще реагираш по същия начин. Децата ми е тук са на 5 метра от мен. Нали? Съгласен ли си? Не чух, съгласен ли си? Защото остро реагираш. Не, не си съгласен. Не ти прави чест. Какво трябваше да направя според тебе? Да му пратя децата? Това ли трябваше да направя? За да ми прави чест? Мисля, че вашата постъпка е нормална.
Ми казвам, аз съжалявам, след като лети бутилка по мене и казвам, че дойде човек, който ми казва, ти умрат децата, ти реагирай по други начин друг път. Всеки има право на мен, аз така си излих мнението, може да съм сбъркал. Да претендирам да съм най-правил. Ако ми позволите да сменим темата, да говорим за... Господин Гуцов, в защита вашия отбор допускаше второто полувреме, независимо от териториалното си превъзходство, критични ситуации на няколко пъти. Аз казах това ясно. Оголихме се. Ние тръгваме да търсим трите точки. Видяхте, че се разкрепостихме. Едва ли има друг отбор, който като нашия си позволява, когато ситуацията и резултата е негативен, да играе с трима чисти нападатели. Вие видяхте, че отидохме с трима чисти нападатели да играем след 55-та минута. Влизането на Цветанов, Момчил Цветанов също е още един нападател. Така че, когато искаш да спечелиш, има възможност да се пропукаш. Имаме пропуски, аз ги знам тия пропуски, но пак казвам, ако беше по-добър терен, ако може стопката по-добре да се подава, то брак, който ние допуснахме много в подаването, особено през първата част, сигурен съм, че така или иначе, първото по време нямахме тази агресия, нямахме това живец, да сме толкова рисков футбол. И затова пред нашата врата, аз мисля, че този гол падна аналогично с тази дуспа, която никакво напрежение ще нямаше пред нашата врата, за да се получи тази дуспа. Второто по време искаме не само да сравним, но да победим. Нормално. Аз мисля, че и ние създадохме доста добри ситуации. Две-три ситуации, в които са абсолютно чисти голове. Грешките защита са ясни. Като изключим тези пререкания на края, с какви чувства да дойдат тук? Аз не го крия. Имаш ли добри моменти? И пак имам и с всички хора тук в клуба съм в много добри отношения. Не крия, че с Тони Велков се чувам, с всички останали хора и с Сашо, и с Иво, и с Кючукови. Нямам някой, с който да съм в лошо отношение или да имам нарушени отношения. Съжалявам, че се стигна до там, но както казвам, не мисля, че е нормално да летат бутилки по нас. Не сме тук да ни замерят. Не съм дал повод на никой с нищо. Ако някой намери един жест, една дума кажете по време на мача, след мача, тръгнах да поздравя публиката на там, бутилката падна на един метър до мен. По какъв повод не знам. Така и смятам, че не съм си нарушил отношение. Тук единици, които изперкали хора, съжалявам, пак казвам. Един Гусов, сега като се вкарахте третия нападател, следихте схемата и изравнихте резултата. Подобие на матча с Липец. Бихте ли започнали някои следващи срещи 4-3 дни? Имаме добри нападатели, аз не кричаме да... Въпреки че днеска двойката нападатели, които започнат матча, не съм доволен. Определено не съм доволен. Мисля, че потенциала, качествата на двамата млади играчи в атака, не случайно избрахме тях вместо Иван, най-вече мача ще е такъв повече на високи токи, на ритане, на джаскане. Опитахме се, исках да се опитаме да свалим топката да играем, обаче видяхте, че през първото по време страшно много брак имаме при подаването. И затова през второто по време, когато се поуспокоихме някакси и почнахме да си подаваме по-точно, да играем по-бързо, да излизаме по-бързо с топката в крака, да бъдем по-комбинативни, виждате, че създадохме. Аз мисля, че независимо, че домакините имаха така някакво положение. Изгодни. Мисля, че играта през цялото време на нашия отбор, през второто по време като комбинативност, беше доста добра. На този, пак казвам, на този терен, този терен, това препрезва. На места беше много мокър. Виждате колко падане, ако пребръя, днеска сигурно имаше минимум в нашия отбор, поне 20 души паднаха в различни моменти. Даже едно от голото положение, където беше, видяхте, че Тързиев падна, без да има на 5 метра човек от него. Има го в футбола, това ни се предостави като условие, ние бехме дължни да се нагодим. Това, че не сме се нагодили, показва малко, че по-надменно влязахме в мача. Радвам се все пак, че се пренастроихме и влязахме в битката, макар и по-късно. И затова не взехме и сигурно и затова не заслужихме и трите точки, може би. Други въпроси. Трудното начало, по-точно цялото хора по време, на какво го давате? На припряност, на скованост, на... Може би говорихме дълго, може би имаше момент на подценяване, може би имаше момент на страх, не мога да кажа. Но това, което искахме да играем, е това, което играхме през второто полеме. Указанията беше да свали топката на терена, на земята, колкото може, знаем, че са лоши условията, да се опитаме да бъдем комбинативни отбор, да играем, да се подаваме, да тръгваме с топката. През първото полеме имаше някаква скованост, може би пак казвам, от много нелепи грешки, страшно много нелепи грешки имаше подаване, които, когато се бърка в футбола и във всеки един спорт има така наречените непредвидени и непринудени грешки. Когато никой не те атакува и ти подаваш грешен пас, нормално е качеството на играта да е по-лошо. Още въпроси?
Приятна работа на всички. Сега ще